Уважаеми зрители, съжалявам, че в следващите няколко минути трябва да ви занимавам и с моята личност. Аз държа всичко това, което касае моята професионална дейност и особено професионален номер да бъде изяснявано до края. Защо? Сега ще се върна по темата за един материал, който излезе в вестник Галерия преди един месец. В продължение на цял месец търся контакти с главната редактор Кристина Патрашкова. До един момент говорихме по телефона, в следващия момент тя спря да дига телефона, обеща преди две седмици, че ще ме срещне с автора на материала. Борис Крумов, според такъв човек няма и не може да има. Завчера написах един SMS, покажи поне малко достойност, такъв, това беше съдържанието на SMS-а. Отговори ми веднага не тя, нейният съпруг и така водеща фигура във вестника, да спра да я търся и така нататък. И ако имам нещо, да напиша писмените си въпроси. Аз го послушах, написах писмени въпроси до госпожа Патрашкова. Ето сега чета какви въпроси пратих и ще видите какви отговори получих, за да си дадете сметка за какво става дума. Госпожо Патрашкова, във връзка с публикуван материал брой 49 от 5.12.2018 година на вестник Галерия, в който е споменато моето име, си позволявам да отправя следните въпроси. Ето цитат от началото на материала. Цветан Василев е подготвил нова атака срещу прокуратурата и лично срещу Сотир Цацаров. Този път беглецът от правосъдието ще използва един от доверените журналисти Сашо Диков, за да дискредитира прокуратурата. Въпроси. Какви са доказателствата ви, че Цветан Василев ще използва мен за такава атака? Какво разбирате под доверен журналист? Материалът е подписан от Борис Крумов. Съществува ли такъв автор? Мога ли да се срещна с него за търсене на допълнителна информация по така зададените въпроси? В телефонен разговор с мен вие си признахте, може би неволно, че автор Марина Стоева нямате. А именно тя е подписана под следващия материал по темата Суджук Гейт с заглавия «Свидетели по Суджук Гейт сами подпалили колите си». Ако е останало поне малко журналистическо достоинство във вас, много бих бил доволен вместо отговорите да изкажете извинение или поне съжаление. Сашо Диков, 16.1.2019. Послепис. Задавам писмено тези въпроси след изключително мил разговор с Иво Димитров, който ме насочи към такъв тип комуникация. Ще се опитам да забравя, че ми обещахте среща с въпросния Борис Крумов още преди две седмици. Впрочем, какво ще помислите за човек, който лъже за неща, които са лесно проверими? И освен всичко друго, цял месец не намира сили да си признае гафа. И сега въпросният отговор до Сашо Диков, водещ ли за Евроком, господин Диков. Наложи се да водим епистоларна форма на комуникация заради фиксацията ви в публикация на вестник Галерия, по повод на която вие направихте квалификации за редакционната политика на ръководен от мен вестник, които смятам за обидни. Твърдите, че в нашия материал няма доказателства да бъдете наречен доверен журналист на Цветан Василев, въпреки че сте сред малкото колеги, с които той се среща, на които дава интервю. Също време в телефонен разговор с мен си позволихте да казвате на кого е близка Галерия. Аз също мога да поискам доказателство за това. По повод въпросите ви не мога да разкрием източниците си на информация, които са достатъчно авторитетни и достоверни, но не желаят да излизат на светло. За многобройните читатели на Галерия, а и не само на тях, отдавна е известно, че Цветан Василев води целенасочена кампания срещу прокуратурата, целта на която е да бъде корозирано обвинението срещу него за фалит на корпоративна търговска банка. Неговите медийни изяви вероятно случайно съвпадат с вашите атаки срещу прокуратурата по същата тема. Практика във вестите е, когато по публикация са работили няколко журналисти, тя да бъде подписана с редакционен псевдоним. Вестник Галерия е публикувал текстове за аферата Суджук Гейт, които са били изразявани противоположни позиции за участниците и свидетелите в скандала. След като така внимателно следите вестника, би трябвало да сте прочели всички публикации и да сте наясно с това. Подминавам обвинението ви, че някой лъже. Радвам се, че така упорито продължавате да търсите истината за всеки скандал в обществото. Съжалявам, че се налага да ви говоря на вие, при положение, че сме добри познати и сме водили общи битки. Изненадан съм от агресията спрямо Галерия и лично към мен. Желая ви успех, Кристина Патрашкова. Това изчетох и цялото писмо. Така че, нека не искам сега зад гърба и да правя каквито и да е коментари, но пак казвам, слава Богу, че поне с половин уста си признава гафа, че очевидно такъв автор няма и няма как да има доказателство за това, че виждате ли аз съм задействан от Цветан Василев в атака срещу прокуратурата. Интересно обаче, че същото нещо излезе и в
от устата на Иван Гешев, без да споменавам моето име, но известен журналист е ангажиран с атака към прокуратурата. Какво може да си помисли човек? И този материал след това излезе в пикчета, този човек за атаката съм аз. Какво ли да си помисли? Откъде ли идват? Класика Недялко Недялков, собственика на ПИК, едно време беше казал, че в Вестник Труд и в други медии на флашки идват материали, които се публикуват директно. Той го каза така, аз не го казвам. Той е запознат с задколисието, особено на вестникарските таинства. Но това да го оставим. Тъй, че Онова, за което намекна господин Гешев в миналото предаване, ви показахме писмото, което пратих до него и до Румяна Арнудова, някой да отговори. Не е ли имал предвид? Не е ли? За какво става дума? Точно да цитира точните изречения извадени от телефона на Николай Банев, който беше открит в килията му, за да сме наясно за какво става дума. Само, че никакъв отговор ни от Гешев, ни от Румянова, ни нищо. Между впрочем, вместо това се получи като своеобразен отговор на неговите интервюта, които бяха няколко в последно време, отговор от Николай Банев, чета дословно до господин Антон Химиян до българските медии отразили лъжите на Иван Гешев. Писмото всички медии отразили лъжите на Иван Гешев, тъй като това писмо, само че може би сега трябва да дадем в писмения му вид това писмо, тъй като това е текст напечатан. Това писмо дойде на моята поща, затова съм длъжен да ви го предложа на вашето внимание. Още в същия ден в новините излъчихме репортаж по темата на друга медия, добити ви, дали са реагирали или не, какво и как, аз не мога да кажа и малко ме интересува. Въпросът е, че ние, когато имаме такава, според мен, важна информация, би трябвало да се дава още повече, че от екипа адвокати, които са ангажирани с защитата на Николай Банев, говорих вчера, те ми гарантираха 100% автентичност на писмото. Така че чета. Предаването на Хикимян по BTV на 7.1. Господин Гешев, ръководител на специализираната прокуратура на Република България, за пореден път дезинформира общественото мнение, използвайки служебното си положение в процес на досъдебно производство. Нещо повече, от ефира на BTV, а последствие през целия ден, от ефира на всички големи телевизии, непредубедените зрители чули от устата на високопоставения обвинител серия от лъжи. Ето моя коментар на всяка от лъжите, разпространена широко и многократно от българските медии. Първа лъжа в две части. Първо, господин Гешев излага, че френски власти са издирвали дълго Николай Евгения Беневи и че френски съд е преценил тяхната виновност и ги е екстрадирал в България. Фактите. В процеса на възбуденото досъдебно производство никой по никакъв повод не е търсил Николай Евгения Баневи. Нещо повече, на 24.10. служител в сектор задържане на главна дирекция на националната полиция разговаря с Николай Банев, като научава от него, че семейство Банев с трите си деца ще летят за София на 26.10. И свързва адвокат на семейство Банев с следователка при СО-СП, не знам какво значи, по досъдебното производство. Следователката определя час за разпит на 29.10.2018 година, 11 часа, като за този час са уведомени Николай Евгения Баневи от адвокат Милко Пенчев, провел разговор на 24.10. На 26.10. семейство Баневи, чекирайки се на летището в Ница за полета до София с билети, закупени 3 седмици по-рано, е задържено от френската полиция с постановление на специализираната прокуратура, забележете, от 23.10.2018. Тоест, специализираната прокуратура 3 седмици по-рано е знаела точния ден и час на пристигането на Баневи на летище София. Въпреки всичко, на 23.10. издава европейска заповед за арест. Само ден след това е проведен разговор между длъжностни лица по досъдебното производство и адвокат на семейство Баневи, но европейската заповед за арест не е отменена. След унижаващото арестуване на летището в Ница на Баневи, пред трите им малолетни деца, оставени сами на летището, френските власти са предупредени, че ще получат допълнителна информация от специализираната прокуратура и постановят задържане в различни френски затвори на Николай Евгения Баневи. Второто постановление пристигнало по-късно във Франция, издадено от специализираната прокуратура на 2.11.
привлича като обвиняеми вече трима души. Организирана престъпна група в състав Николай Бънев, неговата съпруга и неговата майка. Забележете, уважаеми журналисти, с невероятни темпове за период 24-10-1-11, потресаващи разкрити анализи. Специализираната прокуратура успява да разкрие престъпления, различаващи се в рамките на една работна седмица с скромните, в кавички, 1 милиард и 200 милиона лева. Срамна и недостойна манипулация. Шокираща френско правосъдие и принудило го след трикратно искане на допълнителни разяснения от българското обвинение да реши, че този изключително тежък в кавички случай не е от неговата компетенция. Без каквото и да е разглеждане по същество, изпълнявайки единствено исканията на българското обвинение, френският съд решава Баневи да бъдат предадени на органите на българското правосъдие с право решението на съда в Екс-ан-Прованс да бъде обжалвано в касационния съд в Париж. Николай и Евгения Баневи, най-после запознавайки се почти месец по-късно с абсурдните обвинения на специализираната прокуратура на България, не обжалват това решение, за да се върнат час по-скоро в България и да докажат своята невинност. Втора лъжа. По време на интервюто с господин Хихимян, шефът на специализираната прокуратура се изяви като социален работник и оправдан човешки условия, в които са хвърлени обвиняемите Николай и Евгения Баневи. Трета лъжа. Както дявол чете Евангелието, така и господин Гешев е чел записите от намерения мобилен телефон в килията на Банев. Апропо, той не беше намерен в кутия за сок. Тук, вероятно, господин Гешев е бил излъган от други, превикнали към лъжи негови колеги, а зареждайки се от телевизора на 12 волта. Гордост на Министерството на правосъдието като особено хуманна, високотехнологична добивка в следствените арести. Но да не издърбняваме. Вероятно факт е, че за последните 8 дни успял да се изкъпя един единствен път, вероятно ми идва в повечко. А и срещу мен са матовите, ужасно непрозрачни мръсни прозорци, от които светлината се мъчи да пробие до листите ми през мухала и още по-ужасна мръсотина на обграденото от решетки пространство между тях и химикала ми. Но да се върна към третата лъжа на Гешев. Никога не съм искал политическо убежище от руските лобисти, според зам главния прокурор. Точно обратното. Моите приятели от Русия, за разлика от смълчаните ми приятели в България, предложиха Евгения и децата ни да получат политическо убежище, човешки условия за живот и училище, където учат децата. Същи деца, които не са пригърнали родителите си вече 74 дни. Четвърта лъжа. Господин Гешев, въпреки че би трябвало да има цялата истинска информация, продължава да твърди, че по сметки в Швейцария Николай Банев има към 1 милиард лева. Ако не разполага с точна информация, господин Гешев да си признае докато е време. Поверената му институция често ползва неточна и ненадежна информация. Може да се оправдае с недоброжелателни в кавички колеги. Но ако е запознат, че тази фантастична сума никога не се е появявала, никога не е била управлявана от Николай Банев, ще си подаде ли публично оставката? Няма, дами и господа журналисти. Дебелочето и дебеловратието са еманации на повечето власти. Оставям следващите коментари на вас, драги журналисти. Със здраве от дълбоко заболелият следствен арест, респективно еманация на боледуващото ни общество, 8.1.2019 година. Уважаеми зрители, с малки съкращения ви прочетох писмото, което от Николай Банев, което получих на моята редакционна поща, което също е адресирано до Хихимян, тъй като това писмо е в отговор на интервюто, което там даде господин Гешев.